Казвам се Надя Петрова, от Пловдив съм, работя във вестник Марица, където съм ръководител на екип. С Валентин Чолаков се запознах покрай мои приятели, които са много доволни от него. Имах любопитство да разбера за себе си какъв тип доша съм, какъв тип въобще е човек като здравен статус. Бях в неговото студио VEDA4. Той ми направи аюрведични тестове, т.е. тестове, които да определят според аюрведа какъв тип доша съм, каква конституция имам. Направи също така и пулсова диагностика. Прегледа продължи около 1 час, след което той обобщи резултатите и те бяха, че съм 3 дошов тип. Тъй като моят така съществен проблем, чисто дамски, е, че през лятото кожата ми е много суха, Валентин Чолаков ми препоръча определено растително масло, което да използвам вместо крем. И аз го приложих, освен че направих огромни икономии финансови, също така кожата ми стана много по-хидратирана, по-мека, така изгладена. Въобще чудесно се чувствах в нея през лятото. През зимата пък ми препоръча да ползвам друг тип масла, за да може крайниците ми да са стоплени, което и се случи. Тези проблеми, които имах, ми отпаднаха благодарение на съветите, които той ми даде за растителните масла, които бяха съобразени с моя тип доша. Така ми препоръча храни, препоръча ми дневен режим, сезонен режим на спане, на хранене. Каза какви храни са подходящи за мен, какви билки трябва да пия. Освен това, ми помогна и съвсем така на психическо ниво, тъй като му се оплаках, че съм много притеснена от един тежък планински преход, който щяхме да правим. Той каза: ти имаш ивата в себе си, тя ще ти помогне да изкачиш върховете, няма страшно. И точно за това се сещах, когато се катерихме нагоре, че съм ивата и мога да ги кача, за което съм много благодарна.